Към този час новите регистрирани случаи са 8 и те всички са от София, така че в София са вече 214 установените лица с коронавирус. Общия брой на заразените е 346. От всички 346, 125 са на болнично лечение, 13 са в интензивен сектор, интубирани. Знаете, че днес има, след брифинга стана ясно, че е починала още една жена от Благоевград, така че общия брой е 8. Средната възраст на починалите доста се снижи вече, 66 години. Медицински персонал са 17 човека. Днешните случаи са от София 6, от тях в Александровска има един колега на 69 години, Света Ана на 61 години и 6 амбулаторни. От амбулаторните единия мъж се е завърнал от Испания през Германия, като в Германия е дал положителна проба и е получил телефонно обаждане, че има положителна проба, която е потвърдена в България. Той вече е със симптоматика. Както ви казах, за сутрешната починала жена от Благоевград е само на 51 години. Имаме нови изписани с две положителни. От Александровска болница един, от Пирогов един и от Бургас един. Така че броя на... Да, с два отрицателна резултата. Така че са и броя на изписаните вече, които са с по две отрицателни проби, са 14.